Здравейте, аз съм Виктория. Здравейте отново, да. Разбрах, че ви сте клиент на Рувен Транс. Да, така е. Искам да попитам, каква кола сега вземате и откъде пристигна кола? Колата пристигна от Лондон. Колата е моя собствен автомобил, Mitsubishi Outlander, който го изпратих преди седмица от Лондон и дойдох с самолета. Добро състояние, отлично. Как разбрахте за Рувен Транс? Имам приятел, който ми каза. Но и по рекламите, по радията, които съм слушал, съм чувал вашата реклама. Да, супер! Ще препоръчате Рувен Транс на вашите приятели? Разбира се. Аз в момента съм доволен много. Лек път на вас! Благодаря. Успехи в начинанието и в бизнеса. Вие го имате отдавна. Мерси! I don't wanna wait, I don't wanna wait, I don't